спомняме като малък бях ужасно дете, което пушеше цигари и можеше да краде. Бях израснал след постройки, мургави други деца, бой с железа по време на криеница. Боже, бях колекционер на рани, някои от които жестоко издълбани. Първия учебен ден, папионка и травма, риза, панталон, гипсиран, гордостта на мама. И от тогава май ми стана хоби да се труша. Не след много дълго време бях с чупена ръка. До тогава раните ми бяха само за украса. След училище прибирах също местна гримаса. Баба ми тогава Господа прощава. Един път за цял живот не посмя да ми се скара, но пък майка ми милата да е жива и здрава. Но внуците ще има много да им разправя. Какъв си бил хулиганин, къв си бил кълбазален, майко, къв си бил хулиганин, къв си бил кълбазален. Ужас. В опита лекувам коте, май го убих и всичко стана шотка за моя спринцовка забиха. А в нея ако съм сложил, дори Господ не знае температура такава. Имах една баба ми бае, а на другия ден отново в уники си грих. И в момента се радвам, че още имам очи. Как се лети, се научих с колело, 4 шева на брадата и парченца стъкло. Мале майка ми тогава и се изправи косата. Аз целия в кръв и се усмихвам на вратата. Имахме тогава бабата педерас, правихме луда, тя милееше над нас. И сега бабо Хари, ако ме чуваш от небето, искам да ме извини за всичко онова, което носи символа на детството ми, така хулиганско. И дори сега се чувствам още малко кълбазанско. Къв си бил хулиганин, къв си бил кълбазален, майко, къв си бил хулиганин, къв си бил кълбазален. Малей, ужас. Язык.